монголски учени изстреляха човек в космоса. Но катапулта успя го фърли само до Виетнам. И за финал... Визия катапулта, разбираш, и не могат да го изстрелят. И сега... ти обясняваш какви са ми смешките, така ли? Аз разказвам смешки, а ти ги разказваш. Ти ги да обясняваш. Ти знаеш какво е лимбизия? Какво? Лимбизия. Рибизия? Не, телевизия. Теб само телевизия. Лимбизия, не знаеш какво? Лингвизия? Лимбизия. Катапулта има лимбизия, значи не мога да метне. Калпав, с други думи. Защо ми го казваш това? Заради зрителите, защото казах, че пултан ги е лимбизия, затова. Да знаят хората сега. Уважаеми зрители... Мога да знаят какво Хухомагер също... Какво? Хухомагер, знаеш какво е? Хухомагер какво е? Грозен мъж. Да? Значи аз съм Хухомагер. На английски знам как е. Fuckface. Как? Fuckface. Fuckface.